Уважаеми зрители, добър ден, започва извънредно издание на 5 за 4. Извънредно издание посветено на една основна тема – октопода в земеделието с шеф на този октопод Светлозар Дически. В студиото е Илиян Михайлов, един бизнесмен, който вчера ми се обади, или завчера, вчера майче беше, че иска да има какво да каже по случая, защото това е човека, единственият човек дръзнал да съди Светлозар Дически и да го вкара в съдебната зала. Не така, господин Михайлов? Почти така става. Почти така. Почти. Да. Само, че нещата се извъртяха на 180 градуса. Майче, ще ставим. Вместо вие го съдите него, в крайна сметка вие и прокурора, или ти ли, на ти да си говорим, как да си говорим? На ти, да. Ти и прокурора, който съдеше октопода, се оказахте двамата с присъди на първа инстанция. И то присъди 4-5 години. Да, като за средни, такива тежки телесни повреди, може би са сериозни. Нещо присъди. си. Да. Междувременно ще стане дума за подкуп на прокурор, на същия този прокурор. Междувременно и прокурор трябваше да е тук, а по следния момент той се отказа да участва в предаването. Въобще драми сериозно и около това предаване, но едно по едно. Аз предлагам, нали така? Да. Едно по едно да я караме. При това обаче, уважаеми зрители, тая сутрин ме бяха поканили в сутрешния блок на BTV. Там бяхме с Радко Янкулов като представител на организаторите на допитването футболист на годината. Бяхме поканили и мен да си кажа мнението за анкетата и за декларацията на Бойко Борисов, която той прати вчера, с която декларация се отказва от участие в анкетата и предлага да няма футболист на годината за тая година, да бъде обявена нулева година, наградата да бъде дадена на млад футболист. Аз казах, че винаги съм се плашил и притеснявал от съветниците, от хората около Бойко Борисов. Страховете ми бяха оправдани с тази декларация, написана и миришеща на мухъл от вред, написана в стил на 70-те години, както се пишеха по партийните вестници. Другото, никой не съм предполагал, че толкова тъп съветник може да има, буквално така се изразих по BTV-то, че толкова тъп съветник може да има, който да му даде съвет да се занимава с някаква абсолютно измислена фенска анкета в интернет, тотално манипулирана, разбира се, не защото Бойко е първи. Бойко казах, че той може, ако се кандидатира и да може да спечели конкурса Мис България и всякакви други конкурси, кармилница на десетилетието и всичко в България може да го спечели всякакъв конкурс, но самия факт, че на трето място в фенската анкета е някакво абсолютно неизвестно момче от някакво село е повече от показателен, но другото, което не мога да проумея, господин Борисов, кой му даде акъла да предлага нулева година за футболист на годината. Това е, според мен, обида и към голмайстора на английската висша лига, и към капитана един от елитните английски отбори. Не щеш ли и двамата са българи? Нещо, като е абсурдно да няма футболист на година. Даже му предложих, не е ли по-редно, той да предложи нулева година за политик на годината. Защото когато продължаваме да живеем не само в най-бедната, но и най-корумпираната държава, това би трябвало да е далеч по-логичният отказ от конкурс. Не щеш ли по-късно днес господин Борисов е бил запитан от журналисти по някакви други теми. Той се е изказал по мой адрес, е казал някои неща. Разбира се, това, което ви го казвам, то е прозвучало по един особен начин и поне по особен начин е възприето от господин Борисов. Може да е прав, може аз в яда си, че е възможно при тая обстановка, при тия трактори, при тая раздрусана Европа, той да се занимава с футболист на годината. Наистина не мога да си го представя, че е възможно, но нека да погледнем и да чуем и да видим какво каза господин Борисов. Той говори в рамките на 2-3 минути, не повече, след което ще се върнем по нашата си тема за октопода в земеделието. Ще гледаме един аудиозапис, как се подкупва прокурор и дали се подкупва прокурор. Така че всяко нещо по реда си. Дайте първо господин Борисов от днес. Блъскаме се. Защо? Ами защото... Няма да говоря по никаква друга тема, защото това, което правихме днес е изключителна придобивка.
придобивка за българските граждани и много спестява пари на държавата и съответно пък документооборота вече виждате в какъв режим започва да се движи. А колко пари спестява? Щеше ли усещането? Да кажем, има 5 милиона. 5 милиона на... И много време и най-вече по този начин вече няма да бъде безнаказана администрацията. Защото точно виждате час, дата, секунда, кога влиза писмото, кога излиза. И съответно утре като дойдат от агенция пътища или от някое кметство, затова искаме сега и кметствата бързо да ги вкараме и общините в тази програма, не може кмета да каже, аз го пратих преди 30 дена, нямам отговор. Като дойде и аз го извадя, защото сега ще направя тази система всички да идва и в Министерски съвет, както при министрите излизат на нашата програма и ще мога да ги контролирам. А бихте ли си направили експеримента да изпратите писмо лично вие до някоя администрация и да видите... Аз обичам такива хитринки да им прилагам и съм много успешни. Кога ще е първото писмо? Ще има ли някакви санкции за министерствата, които не успеят да спазят сроковете? Чакай, извинявайте. Химикалка. Тези, които не спазват сроковете, ще бъдат ли санкционирани по някакъв начин? Виждате колко са активни всички министерства, защото аз на Министерски съвет, изпълните им казах, за това си отива министър. Което министерство се бави не по негова вина, просто си отива министър. Някой министър ги нямаше днес. Дали това тяхното отсъствие не е знаково? Например, министъра на земеделието, на когото иска поставката. Министър на земеделието дава шарани в Ихтиман на бедните и дечицата там при отец Иван. Ме е питал и съм го пратил, но заместник министър му беше тук. Дянков и Нона Караджова работят по тема, която съм им дал петък, трябва да ми бъде готова. И двамата съм ги освободил. Още повече ние с нощи направихме един тест, така че го видяха. Днеска просто го направихме и заради вас. Вие ли наредихте на Ваньо Танов да върне лиценза на Лукойл? Моля? На Лукойл. Вие ли наредихте на Ваньо Танов да върне лиценза? Кой лиценз? За завода. За кой завод? Защо заеквате? Върнат ли е лиценза? Върнат ли е или не е върнат? Разбрахме, че връщат. Връщат, върнат, не върнат. Български език е много ясен и точен. Това какво време е? Връщат го е настояще време. Вие кой клас имате? Учили сте граматика. И не мислите, че злобата на Сашо Диков ще ми повлияе. Кажи му да не завижда толкова. Набори сме, можем да се срещнем без ки, сигурно на всичко ще го бия. Един много хубав букет цветя с лично мои пари. Айде. Дайте още, бе, хора, давам този знак, значи, че дайте да гледаме до край, за да публиката да не остане с впечатление, че в моята завист па на всичкото отгоре и режа господин Борисов. На господин Борисов съмнявам се дали има за нещо, за което да му завиждам. Ако на господин Борисов му завиждах за каквото и да било, ако на господин Борисов му желаех лошото, давам един простичък пример. Щях да си затрая за онова писмо на професор Минеков за пародийната ситуация, абсурдната ситуация с награждаването му за заслужил художник или заслужил член на Съюза на художниците, защото ако не бях вдигнал джабело, всички медии, както си трябва, бяха парализирани. В събота след обед Минеков пусна писмото, в неделя нито един вестник или сайт дума не посмя да обеди, дигнах джабело, в понеделник сутринта, в последния момент господин Борисов, като такъв редовен зрител на Канал 3, се отказа от наградата. Ако исках лошо да му направя, ще да си трая, щеше да си получи наградата, както беше уредено, в 10:30 на шипка 6 и щеше цял живот да става, да бъде за смях, като заслужил художник. Само, че аз така ги разбирам нещата. Как се помага на човек, на когото държиш и който искаш да не става за смях. И понеже не искам той да става за смях и понеже по някой път става за смях от такива слагачи, натегачи, от недооценяване на едно или друго, или просто аз казвам, че според мен става за смях, както става за смях с искането за нулева година и то пак заради някакъв неграмотен слагач около него, който му е дал тая идиотска идея. Затова
не му прощавам. Той, ако го възприема като завист, какво да кажа? Съжалявам. Съжалявам. Аз така ги разбирам нещата на човек, който държиш да му помагаш, критикувайки го. Защото това, от което има най-много нужда, е именно критиката господин Кралец Слънце, защото някой вече го базика, че е Кралец Слънце. Защото очевидно около него никой дума не смее да обелва. А това е страшно. Защото неговите постъпки и неговите неща имат нужда от критика. Може би да не са ми най-точните думи по някой път. Може би онова, което ме е яд, защото когато гледам такива неща от сорта на тая декларация и тия неща, наистина ме е яд. Че не може по този елементарен начин да се правят нещата. Но и затова казвам и реагирам, може би, прекалено емоционално, прекалено, но нека да има един, който да все пак толкова много му се кланят. О, кралю слънце и така нататък. И сигурно за това моят тон, пълен дисонанс, му звучи по доста завистлив и злобен начин. Сега, връщаме се към основната ни тема. Господин Михайлов, вие имахте смелостта, решителността да тръгнете да съдите октопода Светлозар Дичевски, най-големия земевладелец в България, 700 хиляди декара лична земя, нали така? Това, което Яне Янев изнесе, вярно ли е? Сигурно е вярно. Даже трябваше да добавите и глупостта. И глупостта, за да го съдите. Да. Макар, че бях съветван, че срещу най-богатия човек в държавата не се излиза така. Дон Кихот и Санчо Панса. От край време се знае, с силен не се би и с богат не се съди. Да. Това е от народна мъдрост от край време. Аз направих и двете действия. Така? Да, и затова явно 4-годишната присъда е дошла, за да ме постави на место. Шегувам се, естествено. Никога нито съм виновен, нито съм извършил Вие съдите, това, за което съм осъден. персонално Дичевски за какво? Не. Или какво? Историята... Обяснете ситуацията и в момента, когато кажете, пускаме уникалните кадри, защото видеокадри с Дичевски и с Слави Трифонов. Да, когато кажете. Да, добре, уникални. Така. Историята е доста по-дълга. Тя датира от 2000-та година. Нормални отношения. Сега даже вече може да не ме обявявате като бизнесмен, тъй като явно съм друга категория, след като ми е взето абсолютно всичко Така. по различен начин. След като сме се... Аз и моите съдружници, далечната 2000 година, сме се запознали с Дичевски, с който и тогава притежаваше или малко по-късно фирмата Октопод Инвест Холдинг, кавички. Първо беше друга абревиатура, след това стана ЕАД. Тогава сме имали общи допирни точки в търговията с зърнени продукти, тъй като имахме неблагоразумието, аз и още 4 мои съдружници, да построим една мелница, модерна за това време, 98 година. Дайте, имахте тук снимки. Ако дали... малко ви изненадам с това, но понеже ми ги показахте днеска. Дали са тук или са... Няма значение. Ако не са под ръка, няма проблем. Тук само, вижте, уважаеми зрители, страхотно количество документи господин Михайлов е донесъл горе, отдолу, в страни тая чанта. Да, така. Те са една малка част от документите. Всички те са адресирани до съответните инстанции и институции. Явно, че не са взети на сериозно, макар че по някои от тях има вече образувани досъдебни дела и производства, но по-нататък ще го коментираме обрата, който ми се струва, че настъпва държавата. Но така или иначе сме имали определено добри отношения, като в повече случаи ние сме били клиенти на Дичевски. Той е продавал пшеница, която за нашата новопостроена мелница е била основна суровина. Търгували сме под различни форми. Тогава, а може би и сега е разпространена формата за продажба на бартер. Обикновено пшеницата е получавал Дичевски от различните тогава кооперации, за това, че ги е захранвал с посеви, материали, изкуствени торове, горива. Предполагам, че по-голяма част от тези сделки, които Дичевски тогава е извършвал,
са били в сивия сектор. Казвам го с риск да бъда набеден за неща, които не мога да докажа. Особено сериозно, с предположение да говорите, без да имате доказателства, не е във ваша полза. Не е в моя полза, но ако се наложи, пък ще го докажем. Далечната 2003 година може и да има документи, товарителници, от които да се види Добре. и да се проверява, ако някой пожелае. Тъй като в по-близките години, 2009 да речем, 2008, когато тръгнаха някакви ревизии по мои сигнали срещу фирмите на Октопод и да речем от някакви флашки, пуснати ми в почтенската кутия, пак да бягаме от това, откъде кой какво знае, беше ясно, че ревизията се е натъкнала на интересни факти и обстоятелства. Аз съм ги споделял, мисля, и преди. Написал съм ги в нарочни молби до главен прокурор. Мога да цитирам и входящи номера, изложени са с цифри, с конкретни данни. Аз ви предлагам, ако нямате нищо против. Да. Започнахте с него бизнес нормален. Нормален бизнес. Купуваме пшеница, плащаме, някой път забавяме. Вие мелите вашата мелница с вашите сътрудници, продаваме брашно. И когато дойде гафа, така да се каже, или засечката? Засечката явно, че е тръгнала преди ние да установим истинския характер, независимо, че наименованието Октопод Инвест Холдинг само по себе си би трябвало да ни накара да се замислим, поне да прочетем какво означават тези морски обитатели, какъв им е характер и каква е. Просто за да направим аналогия. Иначе самият господин Светлозар, нали, казвам за земеделски министър, да му запомни името, ако не го знае. Светлозар. Не го знае. Първото име ли се прави на гръм над Миро? Интересно е как може, ако го нагледим с един главнокомандващ на армия, да не може да знае основния си генерал или там пълководец, който държи половината България, половината държава, половината земеделие, да не му знае малкото име, да се е виждал един път. Нали? Не звучи като че ли убедително. Но аз дръзнах да направя, нали, поредната глупост да се появя тук и да говоря. Бях така окуражен от факта, и пак ще се върна на 2004 година, че самия премиер успя, събра смелост, ли как да се изразя, да не обида някого да го засегна, и да спомене, пак без да се казват конкретни имена, че има един такъв голям или няколко, с 1 милион и 300, там са ни 30 милиона субсидии. Субсидия от 100 милиона, 30 милиона отиват в един човек. Така, в един човек. Нали, говорим пак така иносказателно, но ясно, че става дума за този човек, Светлозар Иванов Дичевски, собственик на 14-тина фирми, сериозни фирми с интересни имена. Да, и тук каквото показа господин Михайлов. Това не е тайна, това е комисия, решение от защита на конкуренцията, където Дичевски вече е... Дайте така. Макар, че той го отрича според комисията. Не, излишни са подробностите. Да. Идентифицирана е вече икономическата група Дичевски. Добре, така. Той ръководи 14 фирми. 14 фирми, две от които са добили определени имоти там и са надвишили прага на концентрация, или техните си там термини са едно, за което има някакви глоби там от 2 по 75 хил. лева. Интересното е, че в държавата, и пак се връщаме на 2004, е ясно, има достатъчно информация и едва ли аз съм човека, който съм дошъл тук, нали, някакъв, с някакви папчици, смешен, може би, в очите на тези, които движат този голям бизнес, който ще ни излезе на носовете в скоро време. И съм дошъл едва ли аз да откривам истината и да разказвам. Ако нямате нищо против, без излишни описания към фактологията, за проблема с Дичевски. Проблема с Дичевски възниква 2005 година. Отношенията са ни относително добри, правят се едни добри обороти, за които има издавани документи. За част от тях няма издавани документи. Понеже 2004 година е касетата, дали не е време поне да я пуснем за малко, да погледнем касетата? Да, ако искаме, можем да погледнем. Това е... Дайте касета, уважаеми зрители, която господин Михайлов ни донесе, тъй като тя е на система на запис LP, сиреч Long Play, за което иска специален Long Play магнитофон за възпроизвеждане, а нашите са на нормална скорост. Затова това е господин Дичевски с белия панталон. Затова е така накъсана картината.
Там след малко ще се появи Кукубен, даже това са инструменти на Кукубен, нали така, господин Михайлов? Точно така. Точно. 2004 е годината, по какъв случай Може господин би беше Дичевски... 2003 откриване на бяла жътва. Това доказва нашите близки отношения. Така. Поканени сме били, явно, че сме били някакъв тип партньори. По-интересното е, че може би голяма част, 80% от тези, с които също бяха поканили, разни председатели на кооперации или градационни съвети, вече всичките имоти са вече собственост на империята Дичевски. А тук в момента какво откривате? Тук се откриват така наречената бяла жътва. Това е жътвата на ечемика. Там са поканени шефове на банки и други най-различни такива организации. Демек началото на жътвата. Началото на жътвата. Дичевски. Нарочно съм намерил случайно тези кадри, тъй като Дичевски никъде не се появява, никъде не се... Просто няма... В интернет има май само 2-3 негови снимки. Дори една-две са негови снимки. Много е секретна цялата ситуация около него. Все пак един от най-богатите хора в държавата. Нали? Вярно е, че ходи с 30 човека охрана? Няма такова нещо. Аз поне не знам. Не съм виждал такова нещо. Той беше свидетел по наказателното дело срещу мен и срещу Велков. Не сме виждали да има Велков е прокурора Георги Велков. Георги Велков. Съвсем хрисим човек едически, съвсем спокоен, интелигентен. Съвсем ясно, че истинското лице на Октопода подвежда, но за тези, които не са могли да преценят, естествено, техна си е отговорността, че са се подвели сами и са повярвали. Така. Но все едно, след като сме имали някакви фирмата, говоря Славомел, някакви затруднения... Само да кажа, фактически тук на откриването е и Слави Трифонов, става дума, нали, в Плевен или Плевенско. В Вардим е това, тази халтура във Вардим, в сортови семена Вардим, което е собственост на Светлозар Дичевски. Там къде е това чудо? Вардим, Свищовско, на Дунава. Въпросът е, че най-нормална, обичайна халтура, която човека си плаща, идва да му свири Слави Трифонов Кубен, това си е съвсем нормална... Кетеринга беше от Континентал Плаза. Интересно както си трябва. Континентал Плаза с масите и чашите да отидат да правят кетеринг на Вардим. Добре, сериозна пара. Интересно е като организация с 2 хладилни камиона, с хапки и сьомга. И както се отива на мултимилионер все пак. Нали? Там е 2004-та, значи сега може да преценим вече къде са, какви са измеренията. Нали? Ясно. Макар, че... Човек Светлозар Дичевски е на 44 години, ако не се лъжи. Нали така? 47 година. Не, 70 и... Имаше скоро рожден 67. ден. Да, рожден ден имаше скоро. От теб някъде ми показваше 67 година, май че е роден. 43-4 години. Няма че не е толкова важно. Така, давай нататък. Така че в рамките на тези 10 години, 2000 се познаваме, 2003-2004 сме влезли в особени такива отношения, бизнес отношения, много голямо доверие помежду ни, подписвали сме документи, приемали сме разни такива варианти за съвместната ни дейност, за да можем да спасиме по някакъв начин имота, наши грешки естествено. Но след така на 2005 година имота чрез съдия-изпълнител, оценител а последствие и движимите вещи, които са били предмет на особен залог към банката, към която е бил кредита, става собственост чрез постановление за възлагане, става собственост на Топот Инвест Холдинг. Като идеята е да може да се оздрави дружеството, да може да бъде изтеглен нов кредит и да се закупи на ново имота на Славомел. Това са били някакви варианти, които са ни предлагани от него и сме ги изпълнявали. Тук вече, това е Слави вече, нали? Концерт, да. Да, почва си концерта, както си трябва. Така, спираме тук, дайте студиото. Сега, добре ли разбирам, в един момент вашата мелница има някакви финансови затруднения? Да, за около 119 000 лева, които на фона на целия комбинат, да го начинем, комплекс, мелничен комплекс, който е доста по-скъп, и общи обезпечения по кредита са една 20 от сумата, която би се реализирала при продажба на тези активи, но ние явно не сме били запознати, тогава не сме правили разлика между адвокат, съдия и прокурор. Не е имало наши грешки, пак
казвам го за 10-ти път, не е имало кой да ни консултира или да ни оказва в лабиринта на... Добре сме произвели предприятието, добре сме работили известно време, но явно, че не ни е стигнал капацитета, другия капацитет, за да ни опази от хиенките, така да се каже. хиените или октоподите, които явно, че на практика да стигнем 2011-2012 година, почти да видим дали ще могат да се опазят тези, които сега в момента с претенциите, че са много знаещи и можещи. Добре ли разбирам, вие изпадате в някаква финансова несъстоятелност, той ви откупува дълговете под някаква форма. Умишлено гледам някакси по-простичко да е възможно. Така, най-простото е следното. Има забава на кредита, има 3 вноски просрочени, банката почва да казва, оправите се, защото ще ви вземем, ще ви продадем, нали? Явно, че банките имат интерес да се събират парите. Посъветват ние, най-добре направете го това нещо с Светлозар. Той ви е добър партньор, работили сте заедно, помагал ви е да плати тук тази цесия, няма да спорите, тук какво ли може и да спорим. И след това си продължавайте там по някаква схема, си вземете имота на ново, нов кредит и си възстановете бизнеса, отношенията. И ние го правим. Като... той ви откупува задълженията към банката, точно така. След което вие не можете да върнете парите към него. Забележете, обаче се подписват се още едни документи, финансови документи, записи на заповед, за да може дълга да нарасне, и то естествено фиктивно, да нарасне този дълг. Запис на заповед за парите, които му дължите на него. Други пари, които никога не ни е давал и не сме ги дължали. А вие с какъв акъл подписвате? С акъл, защото това казвам. Ние сме добри момчета, наивни, пълни селени, които могат да работят, да произведат предприятието. Направили са го от голата пляна, но оттам нататък стоите се оглеждат като онези животни, нещо да им... Грубо, ако говоря, ако той е платил, ако вие сте дължали на банката примерно 100 000 лева... Той ги е платил 119, това са пари. Той ги е платил. Да. Но, освен това, той ви дава, подпишете запис на заповед за още колко? Айде, момчета, за още 350, за да може да направим, за да не може друг да участва на наддаването. Защото ако аз почна да вадя сухи пари, няма да стане сделката, нали така? И изведнъж в един момент вие не може да си плащате тия пари, той си иска парите. Не. Или какво е? Следващите моменти, то е описано, цялата тази технология е описана в обвинителния акт по срещу Дически, който беше в Плевен. А вие за какво го съдите? Значи ние не сме го съдили, аз съм написал съответни жалби до районна прокуратура, след това са препратени в окръжна срещу съдия изпълнителя за нарушение, които съдия изпълнител е вършил. И след това... за да дойде съдия изпълнител, това по каква причина е? По причина, че имота може да бъде взет от Октопод Инвест Холдинг, както нашия, така и всичките други десетки имоти, по една и съща схема, която закона му казва. Съдия изпълнител, постановление за възлагане, търг, не се явява никой друг за този имот да даде 400 000 лева на цената на 2 апартамента, както за всички други имоти. Няма други желаящи в Северна България да участват, само Октопод участва. Той е единственият надавач. И за това се явява и съдия изпълнител, който прави естествено нарушения, вижда, че дружеството има задължения, не изчаква от АДВ документи. И на това сме... Какво е? Агенция за държавни вземания? Да, където се вижда, че ДОПК пише, докато не се даде документ, не се изпрати за задължение, не се почва изпълнително производство. От АДВ би трябвало да имате само 119. Не, трябва да имаме там други задължения. Тези 119 са по кредита, те са остатък от кредита. Но всички тези неща са направени в екип, то се доказа, че всичко е действано в екип. И фактически вие завеждате дело срещу действията на Октопода, който... Сега, ако сме в 2004-2005, не водим никакво дело. Значи ние слушаме и изпълняваме това, което Дически, адвокатите му и съдята, тогава Светлозар Найденов правят. И ние го правим, защото знаем, че ще си спасим имота. След като всичко свършва, след като минават сроковете за обжалване, казваме, хайде да си връщаме имота обратно, нали? Ние сме добрите, изпълнихме. И тогава вече почваме кои бяхте вие. В смисъл точно не е такъв въпрос, но... Така образно казвам, да. Забравихме кои бях. Ами там онези с мелницата, там от село Славяново. Ама вие нямате мелница. Съберете си парите, си купете. Ма какви пари? Нямахме 100 000 за кредита. Как да съберем? Колко пари? 500 колко бяха, забравих ги? 40 примерно. Така. Ма чакай, защо така? Ами няма, говорете с адвоката ми. Нали, този Христин човек, който го видяхме, засмян. Така, интелигентен, тихо говори, няма емоция в него, няма някой път просъска.